готово ли? Калаверата беше за внос. Знам, братко, ама няма. Няма. Еми, като няма, няма. Стига бе, човек. Не е така, бе. Краси, разбрахме се без цигански номера. Стига бе, човек, Бухеми. Често ти казвам, не ти върти номера. Често ти казвам, майката се заклявам. Да. Честно е, човек, кое ми да увекне тука на място да остана, бе, жената не можела да намери, то няма никъде, бе, натьоровото окото ще извадиш. А, значи все пак имам. Прочти го. Уважаеми другари от прокурор... По-високо. Уважаеми другари от прокурор Боянов, пише ви, за да ви уведомя... За какво значи уведомя? Да ви кажа. Чети. Да ви уведомя за последната молба, която надлежно изпратих в столичен прокурор. Какво значи надлежно? Краси, искаш я чете ли не? Чети. Чети, много хубаво. Усъл написал. Харесвам умно, завъртяно. Не съм еси и ти ще издеш калая. Само си казал дума, ще ти шиба на всяка вечер газа, докато си в стационара.